Ето я, нашата великолепна гара. Такъв разлог. Тук са пероните. Майко! Така, нищо сте видели. Ама абсолютно нищо. С моят оператор. Сега, докато дойде влака, има още 8 минути по разписание. Уж да се надяваме, че ще пристигне на време, защото уж го водят пътчиски влак 1604, че е най-точният тук на Ротопската линейка. Ето го там влака, спря на гарата. Пътчиски влак 1604, ако не го съм споменал. И защото преди не успяхме да го снимаме, локомотива е 75009. Добре, стрелчика тук ще свали бариерите и дава изход разрешен на светофор. Добре, влак тръгна и сега ще му помахам. Добре беше. И хубаво поздравче. Ай, бихти. Това тук е така наречения странен коловоз, защото няма строки. Изгони малко слънцето, че пече в небе. Мани се от тук, бе! Да ти слънцето е щастно. Защото да печеш. Доволен ли си? Не, още пече. Еми кажа, че до космоса и го изгони. Те, че па не може да ме грее. Тога? Да свети, ма да не грее. Да не свети, ма да грее. Така. Айде от мен да снимаме клипо. Ай. Абе, малко оператора е припаднал на пейката. Само малко е припаднал. После не ми се оплаквате в коментарите, че клиповете са били ужасни. Нашата хубава, великолепна гара отвътре. Блити във влак. Малко е прецакали. Сгрешили са. Ами не. Колко трябваше да хвана? 6,5. И хора, надявам се клипът да ви е харесал, не забравяйте да се абонирате и да ме последвате в Instagram, където качвам повече клипове на Trainspotting. Чао, чао и до скоро!